Здравейте, приятели! Кариерата с Владислав Методиев, фанатика. От Миньор Перник. Играме срещу отбора на Созопол. Подкрепете канала, приятели, с лайкове и коментари. Аз съм прегракнал, защото веднага ви пускам следващия епизод. Много виках в миналия. Ако сте го гледали, ако не сте, върнете се да го видите, защото има какво да се види. А вие цъкнете по едно коментарче за кариерата. Цъкнете по един лайк и се абонирайте. Ако не сте го направили, Миньор Перник се правя с в дербито срещу Созопол. Дерби, което трябва да спечелиме. Миньор Перник е непобеден в лигата и на пето място сме. Отбора на Созопол не играе лошо. Отбора на Созопол има класа, но ето този човек може да промени събитията на терена, както видяхме в миналия матч. Матч, в който Владислав Методиев отбеляза 2 гола като резерва. Сега възможно си какъв удар там покрай страничната града, но ситуацията беше много добра. Още във втората минута. Камерата харесва ли ви, приятели, с тази камера? По-готино ли от преди, когато играехме с тази отстрани? На плеер пак казвам, че много трудно се ориентирам. Затова тази ми е много удобна. Но не знам дали за гледане на вас е удобна, какво беше това нещо. Съвсем леко я докоснах, видяхте къде отиде. Добър пас. Добър поглед имам върху играта. Тук, ако мога нещо да направя, не можах, защото много се забавих при спирането. Изключително много време се забавих при спирането. Беше много добър паса. Много добре ме изведоха, но тук се засуетих сякаш и не направих нищо. Има ли фенове на Миньор Перник? Фенове, които да подкрепят отбора така както трябва. Така както в Перник знаете какво се случва. Там са много луди феновете, бих казал аз. Ето това е борба. Хайде сега контрата. Ими то не излиза. Ими аз си я бия сам. Кво да направя? Глей какъв удар правя. Мале. Полекова съм много патрав. Миналия матч бех ебати звездата. Сега съм ебати патрав. Ими така е то. На 17 години къв да си. Имам вече 3 нескопосени удара. Ако беше звездал нашия, щех да му я пусна. И какъв удар тук на играча на Созопол. Ето виждате още веднъж ситуацията. Можеше да стане страшно. До кога ли ще продължи нашата серия без да загубим? Това е много добра ситуация. Ще успея ли? Не, защото там номер 4 се намеси. Много високи ги дават. Аз нямам. О, добре. Давай. Хайде, момче! Хайде! Какъв удар и спасяването на вратара беше блестящо! Хайде! Страхотна атака! Е, сега ще я вкарам! Не можах да вкарам, но тази ще я вкарам при добавката. Първият ми удар не беше добър, но втория беше завършек от... не от класа, но все пак завършек с гол. Един на нула в много ключова минута, 46-та. 46-та минута. Последната секунда буквално. Ето го още веднъж това подаване. Много добро подаване. Тук добра скорост. Като че ли загубих присъствие на духа, но добавката... в добавката нямаше как да сгреша. Ще бъде забелязан от тази група. От някой отбор от тази група със сигурност. Къде ли ще отидеме? Ботев, Левски, ЦСКА, Локо Пловдив, не знам. Където ни искат там. Ние няма да търсиме трансфер в А група, приятели. Още веднъж казвам, нека играеме реално. Ще гледаме най-добрата оферта. Ако има оферта от Левски и ЦСКА и Левски предлагат повече, отиваме в Левски и обратното. Ще бъдеме футболист, а не да играеме според някакви такива чувства спрямо някой отбор. Тук много добро. Много добра намеса. Е, няма, той четвърти номер. Цел матч ме мачка. Физическото предимство е на негова страна.
Много ме блъска, много ме бута, обаче ще биеме с мой гол, така че в крайна сметка аз съм от страната на пешелившите, не той. Ха-ха! 1-0 за Миньор Перник с гола на Владислав Методиев. Миньор Перник победи Сузопол. Миньор Перник играе много добре. Непобеденият Миньор Перник. Второто нямахме никакви удари, но си запазихме вратата суха. Локомотив София губи с 1-4. Искаме там да ходим, обаче вече се чуда дали да ходим. Трети сме, Миньор Перник е трети. Само 4 са отборите, които не са допуснали загуба. 5 гола от 6 мача имам аз. Много добра статистика за млад 17 годишен играч. Може би вече забелязан от отбори от тази група. Здравейте, приятели! От стадиона на Спартак Плевен изправяме се. Миньор Перник се изправя. Все още не победен срещу отбора на Миньор Перник. Тук ще е трудно този... Мургавия защитник ще ме мачка, много физически, има голямо предимство, но аз съм корав, виждате как скачам. Ще ги бориме, трябва по земя да ги бориме обаче, защото ето, още веднъж го наскочих, но другия път може да си счупа врата. Отново тези високи центрирания, аз въобще не мога да взема позиция дори. Но когато свалим топката на земята, аз знам, че нещата ще се получат. Ето го то, бе! Ето го то, бе! Ще му изкарам аз червен картон на то. Дай му жълт картон на тоя крачун, бе! Дай, не мога да се боря с то, бе! То ме блъска, ръга, бута. И ми нямам никаква вина, че не играете по земя, бе, момчета. Научете се малко, тики-така, футболче да има. Цял живот аз ще ви учим. Сега пак ще я дигне. Добре, че съм майстор. Айде удара! И тука много добра беше ситуацията на Дигра, го номер 14. Ето, виждате още веднъж с каква класа обърнах посопката, но ударът ми не беше от най-висока класа. Фанатика беше асистент, подаваше много, но Владислав Методиев е малко по-егоистичен, като че ли. Опитва се да завършва сам атаките, но ще се опитаме да го променим и това нещо. Трябва да има асистенции, пасове, не може само да пиеме към вратата, но в крайна сметка играта увлича. Оооо, какъв гол, човек! Леле, мале, леле, мале! Е, то гол може да влезне в учебниците по... Футбол, бац! Какъв беше тоя гол? Леле, мале, какъв гол! Какво изпълнение! Дайте лайк, коментари, се абонирайте, приятели, защото ще направя още такива изпълнения. Вижте какво спиране и какъв удар! Аз не мога да повярвам, че това е възможно. Какъв гол на Владислав Методиев! Каква класа, какво центриране също така! Изключителен гол срещу Спартак Плевен. Браво, браво, браво. Абонирайте се, ако още не сте го направили, приятели, защото тази кариера е уникална. Точно когато е най-трудно, когато виждаш подобни защитници, с които ти е трудно да се бориш, точно тогава дойде и този блестящ момент в матча. Невероятно спиране, невероятен пас и гол. Невероятен гол. Ето сега може да ме изведеш и да направя 2-0, ако имам шанса, разбира се, и късмета да го направя. 2-0! Миньор Перник побеждава Спартак Плевен. Рано е да го кажа, но мисля, че това ще се случи. Втори гол на Владислав Методиев, който ще гони хетрик. Браво! Изключителна класа наблюдаваме от играча с номер 100. Ето още веднъж това подаване. Сега някой от вас ще каже, ти играеш на слаба трудност. Не, приятели, играя на голяма трудност, но просто съм 7-2 качество. В родната Б група са по-слаби играчите. И такива ситуации като тази ми се отдават перфектно. А имам опита. Имам опита от миналата кариера, за да завършвам атаките по такъв блестящ начин.
изключителна класа. 2 на 0. Втори гол и ще гона хетрик за първи път в моята кариера. Много добре играе Миньор Перник и Миньор Перник има класа. Не може да се отрече и това. Центрирания с външен фаул, страхотни подавания. Миньор Перник определено има класа. Силно се надявам отбора на Миньор Перник да влезне в А-група и може би ще дам шанс на този отбор да опитам с него да постигна нещо. И Спартак Плевен се връща в матча в 83-та минута. Димитров отбеляза по невероятен начин това статично положение. Сега трябва да затвърдим успеха. Прекалено елементарно играваме през второто полувреме с високи балонни топки, които винаги са така много добре неутрализирани от отбора на Миньор Перник, от отбора на Спартак Плевен. И сега трябва да изведа нашия играч, не успях. И възможност за Спартак Плевен, дано да не ни изравнат заключителни минути в срещата. Може би трябва и аз да се върна по-назад, ако мога да помогна с нещо. Защото не бива да губиме точки сега. Успечелен матч. Браво на нашия вратар, забави топката. Дай ми я. Добре, по-добре да задържим. Дай ми я пак. Добре, подай пак. И браво на нашите 2 на 1. 2 гола на Владислав Методиев. Отново играч на матча в пореден матч. Играча с номер 100, който номер 100 ще бъде заменен. Ето този играч ме плашеше изключително много в началото, но успяхме да ги неутрализираме. Победихме ги. Нямаха много възможности, но въпреки това матча си беше труден. Определено си беше труден. И нека видим на кое место сме ние. На трето място сме с еднакъв статус като втория и първия отбор. Много е сериозна битката там. Нефтохимик Бургас е най-класният отбор може би в лигата с най-много отбелязани голове. Но ние сме отбор, който пък малко допуска. 7 отбелязани голове, от които те повечето са мои. Да не кажа всички. Най-добрата класа в отбора, 7-2 рейтинг съм аз. Нямам асистенции, играя по-индивидуално, така да се каже, но нямам избор. Нужно ми е да играя на това ниво. А вие, приятели, не забравяйте да се абонирате, да цъкнете камбанката, да дадете лайк и ако може да ме подкрепите с един коментар. Изключително важно е, за да може канала да се развива. Следващия матч играем срещу Суворово, а сега ви приветствам с лека нощ, лек ден или когато го гледате, да е леко, да ви е готино и те така. Хайде, чао!